Здравейте хора, аз съм Иво и днес ще правим 3 Not to Laugh Challenge. Тоест преведено на български не се смей предизвикателство. Нека да започваме, ама то още от сега ми става смешно, ама ай. Open the door for me. Това беше лед. Май. Хора, изчакайте за момент, ще го спра за... Хора, всъщност, когато се засмея, ще си задържам въздуха 30 секунди. Ще се опитам, да? Ако се смея, да? Нека да започваме. Да продължаваме, да? Браво. Майко... Но. Гледай се удари, нали? Това е супол! What? Cody, say hi. Say happy Halloween. Това да не обичаш Хелоуин. Are you okay, buddy? Hold on. Ready, go. Браво. Лея пак таз, майка. Сега се подклъзна 100%. All right, that's good. Thank you. Good job. All done. Oh no. Ще бъ... Така да се изпуснеш. Добре. Гледай, ще тръгна. Ето. Пишете долу в коментарите хаштаг многознайко. Това нещо. И аз като малък имам една снимка. Чайте да го спрям. Имам една малка снимка, дето съм целия в крем здраве, съм се намацал. Само, ей така, целия. И ръцете. На такова също някакво столче. Ама не паяк, столче. Не знам дали разбрахте нещо, ама. Така се стърсиш, брат. Аз се купам, така ще се щупа крака. Поне да беше паднал вътре в количката.
О, че му стресвам това. Бъркна си в хода. Боли много кот. Може ми заплача. Ух. Добре сам. Не викате ли нека споко всичко е. Къде стигнахме? Те ще паднат по стълбите. Точно в този момент. Дай. Чупя за мен. Мерси, че ще чупя за мен, ама какво стана? Човек. Това съм аз. Това много ще боли така да паднеш. Кончо. Това е Кончо, вихро Кончо. Вот. Оле, майко. Това ще се удави. Не се удави. Как се навря там? Аз смъртно не мога да влезам там. И да съм малък. Че заби. Какво това? Оле. Между другото, може всеки ден да качвам по 2 клипа. Например, днеска качих 2. Нека да продължаваме просто. Ако вие искате, всеки ден по 2 мога да качвам. Но малки дрехи, бе. Ох. Хора, още 5 гафа и това беше. Според мен това ще... Не, още 2 ще изгледам. Защото нямам време. В смисъл за училище имам 2 стихотворения да уча. Всъщност едно.
Последно. Хора, това беше всичко от мен. Ако искате още 3 тона Laugh Challenge, харесайте това видео, абонирайте се, пишете долу в коментарите, ако искате. И това беше от мен. Надявам се да ви е харесал и бай-бай.